500 години преди Христос, в сърцето на плодородния полумесец се издигал град, който карал целия познат свят да се прекланя във възхищение и ужас. Стените му били дебели 25 метра. Портите му блестели, облицовани с сини плочки. Градините му хвърляли предизвикателство към самата гравитация. Но имало нещо вътре в тези храмове, което шокирало дори най-опитните пътешественици на древния свят. Нещо, което превръщало жените в живи приношения. Преди да продължим с видеото, искате ли да укрепите молитвения си живот и същевременно да помогнете на нашия канал да расте? Подготвих материал с повече от 50 специални молитви, които да ви водят. Кликнете върху линка в описанието и помогнете на нашия проект да разпространява Словото Христово. Цитеа за поставяне в сценария, когато гръцкият историк Херодот преминал през портите на този мегаполис през 5 век преди Христос, той вече бил виждал пирамидите в Египет, вече бил плавал из цялото Средиземноморие, вече бил документирал десетки различни култури. Нищо не го било подготвило за това, което щял да намери в свещеното пространство на Иштар. Той нарекал това най-срамния обичай на цял Вавилон. А Херодот не бил човек, който лесно се скандализирал. Помислете за сценария. Град с повече от 200 000 жители в своя разцвет. Храмове, които се издигали като изкуствени планини насред Месопотамската равнина. Най-големият от тях, Етеменанки, бил висок приблизително 90 метра, почти същият вертикален размер като сградата Флатирон в Ню-Йорк, която, когато била построена през 1902 година, се считала за една от най-високите на планетата. 7 стъпаловидни тераси, издигащи се към небето, всяка боядисана в различен цвят, представляващ 7-те познати планети. На самия връх светилище, облицовано с чисто злато, където, според вавилонските жреци, самият бог Мардук слизал всяка нощ, за да си почине. 17 милиона тухли били необходими за издигането само на тази структура. 43 години непрекъсната работа под управлението на Навуходоносор II. Хиляди работници, оформящи, изпичащи и подреждащи тухла върху тухла, слой върху слой, докато колата станала толкова висока, че сянката й покривала цели квартали при вечер. Но не архитектурата оставила чуждестранните посетители без думи. Било това, което се случвало вътре в храмовете. Култът към Иштар доминирал вавилонския религиозен живот по начин, по който никое западно божество никога не е успявало да постигне. Иштар била богинята на любовта, войната и плодородието, 3 области, които вавилонците считали за неразделни. Тя управлявала както бойното поле, така и брачното легло, както обилната реколта, така и пламенното желание. Химните, съставени в нейна чест, открито празнували нейната сексуалност, властта й над човешките тела, способността й да кара крале да се покланят и войни да изоставят оръжията си. Храмовете, посветени на нея, не били само места за молитва. Те били икономически, политически и ритуални комплекси, където границата между свещеното и плътското просто не съществувала. И в сърцето на тези комплекси функционирала система, продължила повече от 2000 години, преминавайки през империи, династии и завоевания. Херодот го описва така: всяка жена, родена в тази страна, трябва веднъж в живота си да седне в светилището на Афродита, той използвал гръцкото име за Иштар, и да се отдаде на непознат. Забележете точността на думите му. Не някои жени. Всяка жена, не по избор. Задължително. Веднъж в живота си всяка вавилонска жена уж трябвало да отиде в храма, да седне сред другите, които чакат, и да изчака непознат мъж да хвърли монета в скута й. Когато това се случвало, тя не можела да откаже. Парите, независимо от стойността им, ставали свещени чрез акта. След това жената следвала непознатия извън пределите на храма, където консумирала ритуалния акт. Едва след това тя можела да се върне у дома. Някои,
Според Херодот чакали години, докато някой ги избере. Други, най-красивите, решавали задължението си за часове. Този разказ е хтял през вековете и дълбоко оформил образа, който Западът изградил за Вавилон. Но историческата реалност била значително по-сложна и в много отношения по-обезпокоителна. Съвременните учени се питат дали разказът на Херодот описва универсална практика или специфичен ритуал за определени класи жени. Въпросите на превода усложняват интерпретацията. Гръцката дума, която той използвал, можела да означава всяка местна жена или всяка жена, която седи в храма, решаваща разлика. Освен това, Херодот вероятно никога не е посещавал Вавилон лично, базирайки разказа си на информация от втора ръка, събрана от моряци, търговци и пътешественици. Това не означава, че ритуалната проституция не е съществувала. Означава, че тя функционирала по по-структурирани начини, отколкото гръцкият сензационализъм предполагал. Вавилонските храмове поддържали различни категории жени, които служили на богинята. Имало надито, жрици с висок статус, посветени на мъжки божества като Шамаш или Мардук. Тези жени често произхождали от аристократични семейства. Техните бащи ги посвещавали на храма по време на детството или юношеството им чрез формални церемонии, записани в договори. Надито от Сипър, например, живеели в ограден комплекс, наречен Гагум, вид месопотамски манастир, където управлявали имоти, заемали пари и водили бизнес от името на храма. Кодексът на Хамурапи, този набор от 282 закона, гравирани върху диоритна стела с височина 2,5 метра, около 1750 година преди Христос, посвещавал няколко клаузи на защитата на тези жени. Закон 110, например, предписвал смърт чрез изгаряне за всяка надито, която отвори или влезе в таверна, заведения, свързвани с обикновената проституция. Строгостта на наказанието разкрива, че е имало ясна линия, разделяща посветените жрици от обикновените проститутки, и преминаването на тази линия било тежко престъпление. Но кои тогава били жените, които действително продавали сексуални услуги в храмовете? Клинописните текстове споменават няколко категории. Харимту се появява често в вавилонската литература, включително в самия епос за Гилгамеш. Шамхат, жената, която цивилизова дивия Енкиду чрез секс, е описана като харимту. Някои превеждат тази дума като проститутка, други твърдят, че тя означавала просто неомъжена жена с контрол над собствената си сексуалност, нещо радикално за онова време. След това имало кадисто, термин, който някои свързват с еврейската дума кедешах, която се появява в Стария Завет. И угбапту, споменати заедно с надито в кодекса на Хамурапи. И секрето, чието име произлиза от корен, означаващ отвлечена или скрита. Всяка категория заемала различно стъпало в иерархията на храма. Всяка имала специфични права и ограничения. Някои можели да наследяват собственост от бащите си, други можели да събират доход от земи, обработвани от братята им. Права, които учените описват като необикновени предвид ролята на жените по онова време. Но всички те служили под една или друга форма на свещената икономика, която се въртяла около култа към богинята на любовта и войната. Оценете мащаба на това за момент. Говорим за система, която е просъществувала от третото хилядолетие преди Христос до персийското завоевание през 539 година преди Христос. Повече от 1500 години непрекъснато функциониране. Поколение след поколение жени, раждащи се, растящи и остаряващи в тези структури. Хиляди административни документи, записващи транзакции, спорове, наследства и задължения, свързани с култа. Храмът функционирал като банка, като съд, като център за социално подпомагане и като публичен дом, всичко едновременно.
Жреците управлявали състояния, събирали лихви по заеми, отдавали земи под наем, договаряли брачни договори и надзиравали ритуалите, които поставяли човешките тела в служба на божественото плодородие. Помислете за ситуацията на момиче, родено в вавилонско семейство от средната класа. На около 10 или 12 години баща Пери можел да я посвети на храма. Това не било непременно изоставяне, често било икономическа стратегия. Дъщеря, посветена на храма, не се нуждаела от зестра, за да се омъжи. Тя щяла да има гарантирана издръжка от религиозната институция и в зависимост от категорията, в която била поставена, можела да натрупа значително богатство през живота си. Но изборът не бил нейн. Изборът никога не бил нейн. Документи от Нипур и Сипар показват бащи, договарящи условията за посвещаването на дъщерите си, както биха договаряли продажбата на имот. Уточнявайки колко паричен пръстен, бижута, които момичето ще получи като част от инициирането си, трябва да предостави храмът, установявайки какви наследствени права ще запази тя. Определяйки дали може или не може в крайна сметка да се омъжи и при какви условия. Това не винаги е било проституция в модерния смисъл, но винаги е било присвояване на женски тела от институции, контролирани от мъже. Така нареченият свещен брак, хиерос гамос на гръцки, заемал върха на ритуалната пирамида. Веднъж годишно, по време на фестивала на Новата година, наречен Акиту, царят на Вавилон уж изкачвал стъпалата на зикурата, за да се съедини сексуално с върховната жрица на Иштар. Тя представлявала богинята. Той представлявал бога Думузи, божествения съпруг на Иштар. Съюзът между тях гарантирал плодородието на земята, просперитета на царството, приемствеността на космическия ред. Шумерските химни празнували тази среща на изрично еротичен език. Те описвали царя, който тича 320 километра, принася жертви, пирува с бога Слънце Уту и получава кралската корона от бога Ан, всичко това в един единствен ден, поетични хиперболи, разбира се, но хиперболи, изградени върху ритуална основа, която включвала истински тела, правещи истински неща на върха на тези монументални кули. Някои учени твърдят, че сексуалният акт никога не се е случвал буквално, че е бил символично представяне, драматична инсценировка на божествения мит. Други поддържат, че консумацията е била реална и необходима за магическата ефективност на ритуала. Дебатът продължава. Това, което никой не оспорва, е, че женската сексуалност е била систематично присвоявана за религиозни, политически и икономически цели в мащаб, който древният свят никога не е виждал повторен другаде. Тогава се появява друг слой, защото не ставало въпрос само за жените в храмовете. Ставало въпрос за всички жени в вавилонското общество, по някакъв начин свързани с тази система. Разказът на Херодот, дори и преувеличен, улавил дълбока културна истина. Идеята, че женското тяло принадлежало първо на боговете, след това на семейството и едва накрая на самата жена. Девица, посветена на храма, служила на богинята. Съпруга служила на съпруга, който е бил купил от баща й. Наложница служила на онзи, който я издържал. Във всеки случай тялото на жената било инструмент на нещо по-голямо от нея самата. Гвинт Курций Руф, римски историк, писал за завоеванията на Александър през първи век от християнската ера, описал Вавилон като място на ненадмината морална корупция. Съпрузи и бащи, твърдял той, позволявали на съпругите и дъщерите си да имат сексуални отношения с непознати, стига безчестието да бъде платено. Жените присъствали на банкети първоначално облечени скромно, след това премахвали слой по слой дрехи, докато, по неговите думи, извинявайки се на читателя, накрая не изхвърлят и най-интимните си части. Римска пропаганда, вероятно отчасти, но пропаганда, изградена върху реални възприятия за културни различия, които западните завоеватели наблюдавали и изкривявали, за да оправдаят собствените си имперски амбиции.
Вавилон станал синоним на сексуална деградация, именно защото практикувал открито това, което другите култури правили тайно. И тук стигаме до точката, където историята се пресича с писанието, защото пророците на Израел не просто записвали етнографски наблюдения, когато осъждали вавилонските практики, те водели теологична битка на живот и смърт. Когато Навуходоносор II завладял Иерусалим през 586 година преди Христос, той не само разрушил Соломоновия храм и отвел евреите в изгнание. Той ги потопил в сърцето на тази всеобхватна религиозно-сексуална система. Представете си млад израелтянин като Даниил, възпитан в поклонение пред единствения Бог, който забранява всяка форма на идолопоклонство, изведнъж ходещ по улици, където жени чакали в дворовете на храмовете, за да изпълнят ритуални задължения, които неговият закон наричал мерзост. Книгата на Йеремия, глава 51, стих 7, описва Вавилон като златна чаша в ръката на Господа, която опи целия свят. Народите пиха от виното му, затова народите обезумяха. Метафората за чашата на опиянението ще се появи отново векове по-късно в Откровението на Йоан. Неслучайно. Споменът за вавилонското изгнание необратимо оформил начина, по който Израел виждал всички форми на идолопоклонство. Езекиил, пророкувайки сред изгнаниците на брега на река Ховар, посветил цели глави на описването на Иерусалим като невярна проститутка. Не заради буквално прелюбодеяние, а заради духовно прелюбодеяние, поклонението пред чужди богове, което Израел научил именно в контакт с народи като вавилонците. Умножи блудствата си в ханаанската земя чак до Халдея, написал той в 16 глава, и дори с това не се насити. Езикът шокира нарочно, Бог като предаден съпруг, Израел като съпруга, която продава тялото си в езическите храмове, идолопоклонството като форма на духовна проституция. Тези паралели не са възникнали в вавилонския вакуум, те възникнали от директния сблъсък между две радикално противоположни визии за връзката между сексуалността, божествеността и социалния ред. За вавилонците ритуалният секс свързвал хората и боговете по положителен начин, носел плодородие, гарантирал реколти, легитимирал царе. Богинята Иштар била празнувана именно заради нейната страстна и ненаситна природа. Химните я описвали като радваща се на своята вулва, изискваща поклонение чрез плътско удоволствие, възнаграждаваща своите поклонници с военна победа и икономически просперитет. За израелтяните същата тази система представлявала пълно извращаване на божествения ред. Тя превръщала свещения дар на сексуалността в стока, редуцирала жените до инструменти за магическа манипулация и по-лошо приписвала на фалшиви богове сили, които принадлежали изключително на Твореца. Вижте какво се случва, когато Йоан пише Откровението в края на първи век от християнската ера. Историческият Вавилон вече бил паднал преди повече от 600 години. Персийската империя го била завладяла. Александър Велики се бил опитал да го възстанови преди да умре преждевременно. Селевкидите го били изоставили в полза на по-нови градове. Когато Йоан писал, руините на тези монументални зикурати вече бавно се разпадали под месопотамското слънце, но името оставало живо и оставало натоварено със смисъл. Вавилон Велики, майка на блудниците и на земните гносотии. Така Йоан я описва в 17 глава на Откровението, стих 5. Не географски град, символ, кондензация на всичко, което светската система представлява в опозиция на Божието царство. Тя се появява облечена в пурпур и алено, цветове на кралско достоинство и богатство, украсена с злато, скъпоценни камъни и перли, държаща в ръка златна чаша, пълна с мерзости и нечистотиите на нейното блудство, опиянена от кръвта на светиите и от кръвта на свидетелите на Исус. Всеки елемент от това описание съзнателно ехо на практиките на древните вавилонски храмове.
луксозните одежди, които храмовите проститутки използвали, за да привличат клиенти, бижутата, които жриците натрупвали през кариерата си, ритуалната чаша, от която течала опиянението на идолопоклонството, кръвта на онези, които се съпротивлявали на системата, бивайки включени в машината за духовна смърт. Йоан не измисля случайни метафори. Той дестилира векове пророческа памет в образ, който неговите еврейски и християнски читатели от първи век биха разпознали мигновено. И тогава идва обратът. Защото голямата блудница от Откровението не е просто възкръсналият Вавилон. Това е Рим. Това е всяка човешка система, която съблазнява чрез власт, богатство и плътско удоволствие, докато преследва последователите на Агнеца. Седемте хълма, върху които тя седи, препратка към седемте хълма на Рим, правят това ясно. Но използването на името Вавилон вместо Рим прави нещо повече от това да предпази Йоан от имперско възмездие. То свързва преследващото настояще с езическото минало в приемственост, която преминава през хилядолетия. Това, което се случвало в публичните домове на Вавилон, не останало в Вавилон. Системата оцеляла след падането на града, оцеляла след смяната на империите, оцеляла под други имена, други форми, други оправдания. Комерциализацията на женската сексуалност, сакрализацията на мъжката власт, превръщането на телата в инструменти за духовна и икономическа манипулация. Всичко това продължило и продължава да процъфтява навсякъде, където хората търсят преки пътища към трансцендентността чрез плътта. Не че специфичните ритуали на храмовете на Иштар са били възпроизведени в Рим или на което и да е друго място, а че логиката, която стои в основата им, се оказала изключително адаптивна. Идеята, че съществуват определени жени, чието тела принадлежали на системата, било тя религиозна, икономическа или политическа, никога не е умряла истински. Документи, намерени в археологически обекти в Вавилон, разкриват административни детайли, които премахват всякаква възможна романтизация на тези практики. Записи за плащания. Списъци на жени, класифицирани по категории. Договори, уточняващи задължения и компенсации. Правни спорове относно наследствените права на деца, родени от тези ритуални съюзи. Бюрокрация, с други думи. Видът бюрокрация, която превръща човешките същества в счетоводни единици. Текст от старовавилонския период, приблизително 2000 до 1600 години преди Христос, изброява свещени проститутки сред други професии като пекари, книжници и бръснари, които били част от ритуалния персонал на определени храмове. Това не било маргинална работа. Било институционална работа, регулирана, облагана с данъци и надзиравана от същите власти, които управлявали жертвоприношенията на животни и приношенията на зърнени култури. Икономиката била неразделна от теологията. Храмове като Есагила, големият храм на Мардук в Вавилон, разположен в подножието на Етеменанки, функционирали като модерни корпорации в много отношения, притежавали земи, наемали работници, управлявали инвестиционни портфейли и значителна част от приходите им идвала директно от сексуалните дейности, извършвани в техните предели или под тяхно покровителство. Разкопките, проведени от немския археолог Роберт Колдевей между 1899 и 1914 година, разкрили мащаба на тези операции. Основата на Етеменанки измервала 90 метра на 90 метра. Площ, еквивалентна на почти 2 футболни игрища. Комплексът Есагила бил още по-голям, с множество дворове, камери и параклиси, посветени на различни божества. Богатството, натрупано там, било неизчислимо. Навуходоносор II, същият цар, който разрушил Йерусалим и е споменат повече от 90 пъти в Стария Завет, посветил 43 години от управлението си на възстановяването и разширяването на тези паметници.
Стела, открита през 1995 година, показва царя, стоящ пред възстановения зикурат, с надпис, в който той се хвали: «Направих го чудо за народите по света, издигнах върха му до небесата». 4 глава на Даниил описва падението на същия този цар. Неговото високомерие, наказано с 7 години лудост, през които той живял като животно на полето. Когато разумът му се върнал, той провъзгласил: «Сега аз, Навуходоносор, хваля, превъзнасям и славя небесния цар, защото всичките му дела са истинни и пътищата му са праведни, и той може да смири онези, които ходят в гордост». Иронията не остава незабелязана. Строителят на най-големите езически храмове в историята в крайна сметка признал, поне според библейския текст, превъзходството на Бога на Израел над всички богове, на които бил служил. Зикуратите, които издигнал, се срутили. Градът, който разкрасил, се превърнал в руини. Но думите на смирение, които той уж произнесъл, били запазени в писанията завинаги. Тогава възниква неизбежният въпрос: защо Бог е позволил народът му да бъде заточен именно на това място? Защо 70 години пряко излагане на най-развитата религиозно-сексуална система в древния свят? Традиционният отговор сочи към дисциплина. Израел се бил осквернил с ханаанско идолопоклонство, затова Бог ги изпратил в самото сърце на световното идолопоклонство, за да научат разликата между истинското и фалшивото поклонение. Но се случвало и нещо повече. По време на изгнанието евреите развили институции, които щели да ги поддържат през следващите хилядолетия. Синагогата, като център за изучаване и общност на молитва, отделен от храма. Компилирането и редактирането на еврейските писания в нещо близко до тяхната окончателна форма, формирането на религиозна идентичност, която можела да оцелее без територия, без ултар за жертвоприношения, без функциониращо свещенство. Всичко това произлязло от сблъсъка с Вавилон. Те влезли като териториална нация, свързана с специфично светилище, излезли като народ на книгата, способен да поддържа вярата си навсякъде по света, и носили със себе си незаличимия спомен за това, какво означава да живееш под господството на голямата блудница. Помислете какво е останало. Висящите градини, ако са съществували, са изчезнали. Титаничните стени били разглобени тухла по тухла в продължение на векове. Етеменанки бил сведен до вдлъбнатина в земята, която археолозите идентифицирали с трудност. От жените, които служили в храмовете, не са останали имена. Само бюрократични категории, само приблизителни статистики, само фрагменти от договори, които третирали телата им като прехвърляема собственост. Но словото, което пророците изрекли срещу тази система, продължава да ехти. Падна великият Вавилон и стана жилище на бесове, провъзгласява Откровение, глава 18, стих 2. Пророкуваното унищожение не било само военно или политическо, било духовно. Системата, която превръщала сексуалността в стока, телата в инструменти на властта и удоволствието в пряк път към трансцендентността, тази система била съдена и осъдена в Божествения съд много преди камъните й да станат на прах. Но съдът не е краят на историята, защото веднага след като описва падението на блудницата, Йоан представя друга жена. Видях и святия град, новия Иерусалим, да слиза от небето от Бога, приготвен като невеста, украсена за мъжа си. Откровение, глава 21, стихове 1 и 2. Не проститутка, опиянена от кръв, а невяста, сияеща от слава. Не система, която експлоатира тела, а общност, която празнува истински съюз между божественото и човешкото. Библията завършва с сватба. Не с ритуалните копулации на езическите храмове, а с сватбата на Агнеца и неговата църква, изкупена сексуалност, възстановена интимност, любов, която нито купува, нито продава, а дава и приема свободно.
Ето какво се случвало в публичните домове на Вавилон, най-сложното изкривяване, което човешката изобретателност някога е изграждала, на онова, което Бог е предвидил още от Едем. Съюз, превърнат в транзакция. Преданост, превърната в търговия. Най-интимният дар на творението, превърнат в инструмент за духовна манипулация. И ето какво се случило и с публичните домове на Вавилон. Те рухнали. Техните богове се оказали безсилни, техните жрици били забравени, техните ритуали секнали, докато посланието на един галилейски дърводелец, който никога не е посещавал тези земи, завладяло света, който го бе завладял и продължава да напредва и до днес. Тухлите на етеменанки станаха на прах. Словото остава.